И здравейте на всички, аз съм E33BG, вие са в E33BG TV, днес играем CSGO. И това е втори епизод на CSGO, а тук не започваме, тръгнах малко и веднага започнах да снимам на CS-а. Ето, тук сме сега в базата. Търсим някой да пребием. Смърт. Както виждате в този клип не лаги. Клиповете си вече само ще ви кажа, ще ги правя по-малко ли, не знам по колко, защото интернета нещо ми се еба и ги качвам доста бавно. The fuck. Тук винаги в тази област се полагва. Бихме един хора. Сега може да убием още един. Убихме и втория. Сега бомбата е на А. Не, бомбата е на А. На А. Някой сигурно я пази. Взимам бомбата. Така, взехме бомбата. Бе, ще играем тази рун с ето това машинче. И следващия рун, ако не убие да играем само Б. Там ще ни убият. Да не съм. Махна и защото когато срещна някой бот, стигна ми лаги. Или някой човек. Просто не знам, що се получава. Мисля, че съм на. То само пише на цели дебати, бо. Вире бич. Чуя ти на почапата. Или преби, разбира се, някакъв измислен скапан бот. Остава е. Другите какво правят? То стреля на там. То го стреля от тука. Хора, просто тия ботове са простаци. Виждам, това мъртъв и още го стреля. Нека видим насам. Аз съм най-ценни играч. И как победихме? Бомба да ли възрати? Какво става? Пълно оръжие. Нямам пари за АВП, бе. Само да видиш, но това не е АВП. АВП-то е друго. 100 почти милисато. Вижда с ножа ходи по-бързо човека. Така. Може би отидат на Б. Аз ще пресрещам се тук на Б. Аз ще го бият. Виждам ножа. What the fuck is this? Изкупим някои бомби.
Ще мине са 100 ход. Ето тия граната, бате. Флашката у мене. Ще да ви подаря една флаш. Ето го. Те са на хора. Те го то е. Не мога да го нацеля, бе. Надупчвам ги хора. Сега като стана и тук ще не науча. Не са на какво? Нали минах аз бе? Чакайте хора, заобиколих издолу. Или тук е. О, хората са много. Та фак! Пометна бомбата. Факинг. Нищо да се вземам АВП-то и ще ви покажа. 8 минути ми скълпа. Копчета. Ето го. Истински. Ох, фак, мен! Какво прави? Аз съм един неграмотен задник. Айде, коя паянтава пушка да избера. Мамо хора, прецакахме се. Това, което казах с задника, това не се отнасяше за мен. Това се отнасяше за оръжието. Човек като неграмотен задник, защото не може да стреля. Вижте колко е тъпо само. Единствено да предначи има 50 патрона, които не са толкова бързо. Иначе цялото оръжие е паянта в хора. Къде сте, бе? Къде ги бийте тия, бе? Бомбата е тук, what is this the fuck? Къде, бе? Ето. Отидахме си го. Yes, bitches. Нищо ще смеем тя. Са 4. АВП. Това ще бъде последната игра, която ще играем. С АВП. АВП, bitches. Fucking bitches! О, хора, убихме двама с един изстрел. Ето ти, бе. Ти ли, бе, бате, искаш? Вижте само какво ви правя при убийство. Нищо не виждам, дори не знам където е. И ти ли, бе, батка? Не ми кажете за най-много убийства, кажете ми за всички убийства. И да, хора, аз бях Е33, БГ, ездах с мен през цялото време. Благодаря ви, че гледате клипа. Абонирайте се за каналът ми, харесайте Facebook страницата ми, харесайте клипа. Друго, какво направите? Друго. Пратите ми покана на истинския Facebook, аз ще ви приема и ще си пишем заедно. И да. Ако искате ми пратите програма... Ако искате ми пратите покана в Steam, пишете Е33, БГ, долна черта 1, ще играем CSGO заедно и да. Чао!